по зоните и след завършването данните по каналите и техния телевизионен екран. Господа офицери, от разузнаването на времето обстановката е следната. Обща облачност в нашия район 5-6 долна граница на най-ниската облачност, която е в рамките на 2 десети, е около 500-550 метра. Горна граница на най-високите облаци, които са в нашия район, и то като чисто и контролна тема, тъй като за високите метра има много треника. Малко, до подготовка си покажете пълната таблица, както прочетете. Ако се може да се сложи спокойно, това е тия задачи. Не трябва да задача се казва отпада. Двойката по 60 ще работи по това ниво маршрута. Без да се променя подата в маршрута. И си планеш подата, ако те планеш, това е техни проблеми. Това е с моя разрешение, знаеш. При заход за касане по кръга в обратен старт, възможно е при по-втора целя да пусне някаква друга област в района на 3-4 извой. Знаете текстовете, знаете, че има средства. РСП-то ще подпомага, ако се наложи, процес на излизане на 4 извой и допълнително. Да, само искам да кажа за отиването по маршрута. Малки изпълнението на препът на фона. В права посока и за двойките и за единичните. Излизат на толовците и това е 2000 метра. Има чисти места. Има и чисти места. След излизането на толовците, тогава наляво към Рома. И остатъка на гориво, 2000 литра, завършване работа и прибиране за път. Да се отчита само, че просто да се става знаем, че се реши съвместно с цел 29 и 23 за дистанцията по кръга и Които са на 29 доклади на всички точки контролни, за да може да се контролира ръководително контролите място. Свободно е нещо консистентно. Така, сега след това завършим указаната. Набор 2000 метра. 2000 метра, курс за около 10 градуса, долита се към далечната на Габроница. 2000 метра. Като ви се даде смяната на барометричното на 40 км, смяната на барометричното, долитата на далечната за севера. Връщането е на 3000 метра. Така че да има, като дори да не е на време дадено смяната на барометричното, пак ще има 500 метра разлика в ешелоните. Другото е остатъка на гориво. Отивате там, на това говорим за Пламен Иванов, Дърмеджиев, имате предвид да не се отнасяте в работа. Това е един полет по маршрут, като отидете в северната зона. Изпълнявате до 2000 литра. 2000 литра, до къде сте стигнали. Прекратявате задачата и идвате там за кацане. Също не забравяйте на 60 км да нашия аеродром, барометричното, докладът го знаете, да ви го напомня. Докладът какви са ети кой си горител на ешелон, курс, остатък. За да стават много радиоразговори. Различаването на упражнението беше вчера. Нямаше кой знае.